Добро утро, уважаеми зрители! Минималните температури и днес ще останат все още почти без промяна в сравнение с предишните дни и все така по-високи от типичните за началото на ноември в по-голямата част от страната от 5 до 10 градуса, в София около 5. Максималните обаче ще бъдат съществено по-ниски, между 9 и 14 градуса, а силният североизточен вятър ще създава усещането за още по-студено от действителното време. В повечето райони ще бъде и облачно, но превалявания ще има само на отделни места и предимно слаби. Най-ветровито ще бъде днес по Черноморието с временно силен североизточен вятър. Температурите и там ще се понижат и ще бъдат от 11 до 13 градуса. Ветровито и по-студено ще бъде и в планините, като по най-високите върхове днес ще превалява и слаб сняг. Понеделник отново ще бъде слънчево, ще се понижат съществено и минималните температури и през следващите дни в повечето райони от страната, с изключение на Черноморското ни крайбрежие, ще бъдат около и под нулата. Максималните ще останат почти без промяна, малко по-високи в понеделник. Това е прогнозата за времето. Останете с Георги Любенов и денят започва. От мен приятен ден!